Здравейте, приятели! Намираме се пред замъка Бенрад, тук в Дюселдорф. Едно време тук е живял известен херцог. Поканиха ни на купон днес тук и дойдохме малко по-рано да снимаме това клипче. Вижте градината, шегувам се, разбира се. Вижте градината пред замъка. Представете си как всяка сутрин се е събуждал този херцог тук, излизал е на терасата и е виждал тази красота. Не знам дали чувате, около нас пеят птички. В момента в парка през цял ден практически хора тичат за здраве, което се вписва и в нашата концепция. Аз в това видео искам да ви споделя нещо, върху което си мислихме преди малко и мисля, че всеки един от вас трябва да го знае. Много е важно кои са 5 човека, с които комуникирате всеки ден в вашето обкръжение, 5 хора, с които се виждате най-много. Защото техният живот, това, което имат, това, което са, ще бъдете вие след определено време, като средна позиция общо от 5 човека. Така че избирайте много с какви хора комуникирате, четете книги, защото четейки книги имате един вид възможност да се срещате и да поговорите с човека, написал книгата. И пълнете, хранете вашият мозък всеки ден с добри идеи, добра информация, добро настроение, позитивна нагласа към живота и се зареждате на такива приказни места като нас. Желая ви успех!